Добър вечер, дами и господа, уважаеми зрители на Поглед ТВ. Имам честа да разговарям с доцент Александър Сивилов, историк от Софийския университет, специалист по руска и латиноамериканска история. Здравейте! Здравейте! Доцент Сивилов, разбира се, ще говорим за войната в Украйна. Един от претекстовете, под които тя започна, е, че въоръжените сили на Украйна са готвили нападение срещу Донецката и Луганската народни републики. Имаше ли наистина такива податки? На пръв поглед нещата изглеждаха не твърде ясни, но реално погледнато сега, след като започнаха активните бойни действия и ние можем горе-долу да проследим реалния баланс на силите, самия факт, че руската армия и освен това войските на Донецката и Луганската република не са в състояние да напреднат изключително много точно по тези направления, по границата на Донецката и Луганската република, би трябвало да ни покажат това, че явно там има съсредоточени изключително сериозни групировки на украинската армия. И съответно това естествено ни говори за най-малкото съсредоточаване на сили, ако не вече готовност за провеждане на операция. Наистина, другият елемент, който е много сериозен в подкрепа на тезата за подготвена военна операция от страна на украинското правителство, е наличието на толкова много чуждестранно въоръжение. Това е ясно, че западните държави като цяло се опитаха да превъоръжат и да дадат възможност за по-така сериозни позиции на украинската армия, въобще при един евентуален конфликт. Но като цяло въоръжението, с което тя разполага, не изглежда изцяло и само отбранително. Тоест всичките тези преносими ракети, които са противотанкови и ПВО, говорят за това, че може да са планирани включително и настъпателни действия. Самата украинска армия разполага с достатъчно ресурси под формата на бронирани сили. Видяхме, че разполагат и с верно не много модерни, но все пак оцелели ракетни войски, които са в състояние да нанасят и в момента удари по ключови градове в Донецката и Луганската област. Другия голям претекст за руската операция в Украина беше, че страната трябва да бъде денацифицирана. Западните страни отричат в Украина да има силно пронацистско и профашистско влияние. Наистина ли има силно фашистско влияние в Украина? Всъщност, това е един много сложен проблем. В Украина самия национализъм, който се основава на така идеите на Степан Бандера и Роман Шухевич, е много крайно десен. Защото всъщност те са привърженици на национал-социализма най-вече, между другото не толкова на италианския фашизъм, когато започват своите политически кариери двамата. И всъщност това им дава основания в последствие да си сътрудничат доста добре в определен период от време с германските окупационни войски в Украина по време на Втората световна война. Всъщност точно този аспект на украинския национализъм, за съжаление, залегна в основата на така модерния украински национализъм, който започна да се развива изключително активно след Оранжевата революция и след като президента Виктор Ющенко се установи така във властта. Той беше един от най-ярките изразители фактически на тази линия, защото в крайна сметка точно малко преди да приключи последният му мандат, направи и двамата така
според украинците национални герои, той ги обяви за такива национални герои. Големия проблем тук е, че всъщност тези хора далеч не са така едностранчиви личности, които да може да видим само в положителна посока. Даже напротив би казал, защото те участват в престъпления срещу човечеството, в избиването на изключително много евреи, руснаци и поляци по време на Втората световна война. И всъщност тази линия, която идеолозите на този ранен така украински национализъм са заложили, се оказа основна и при провеждането на Майдана. Вече през 14-та година, тогава голяма част от ударните сили на Майдана фактически бяха изградени от такива групи крайни националисти, които всъщност реално погледнато в един момент прекрачиха, ако може ясно да се разграничи тая граница между нацизма и крайния национализъм, и реално погледнато те в последствие дори успяха да стигнат вече под формата на десния сектор в някои от основните управляващи структури на украинската държава, включително парламента, правителството. Да не говорим за това, че в рамките на започналия вече граждански конфликт, гражданската война, която се води още от тогава, се формираха такива бойни единици, като специалните батальони Азов, Айдар и има още доста други такива групи, които са изцяло изградени на такъв идеологически принцип. И там ключовия елемент е точно това крайно дясно мислене. Така че безспорно в Украина има много сериозен нацистски елемент. Мисля, че не толкова фашистски, колкото нацистски наистина. И той е ключов политически фактор. За съжаление, нашите европейски страни си затвориха очите за това нещо. Просто защото не беше удобно да се каже, че в украинското правителство има такива хора. И някак си това бе прието, а всъщност тези групи на крайни националисти създадоха основното напрежение в страната и доведоха до тази толкова дълга гражданска война, която всъщност така руски елит използва за претекст за началото на войната вече срещу Украина, между Русия и Украина. А какви цели преследва Русия стратегически в Украина? Аз мога да кажа за това, което за сега е видимо, защото съм абсолютно сигурен, че има един много така сериозно подготвен план, който вероятно в близко бъдеще ще ни покаже и съвсем различни перспективи, които ние в момента няма как да предвидим. Казвам това, защото самият аз наистина не очаквах такъв развой на събитията. Има няколко такива много неясни елемента, които се надявам, че в някакъв момент ние ще може да разберем защо се е стигнало до този конфликт. Това, което на първо място се очертава и което би било логично, е Русия през всичките тези близо, колко станаха, повече от 15 години на противопоставяне с Запада, имам предвид след Мюнхенската реч на Владимир Путин, когато той категорично показа, че има някакви граници в отношенията между Запада и Русия и те не трябва да бъдат прекрачвани. Всъщност, в един момент Русия беше страната, която реагираше на, така да се каже, натиска идващ отвън. И това бих могъл да съм категоричен, че извоюва изключително много симпатии навсякъде по света. И реално погледнато, ако бяха продължили с тази линия, в момента нямаше да се намират в тази изключително тежка политическа, обществена и икономическа изолация. Тоест, имам предвид, дори да беше подготвено някаква военна операция срещу Донецката и Луганската област от страна на украинската армия,
логичният ход, поне за мен, би бил Русия да изчака нападението и след това да отвърне. Тоест да се включи вече в помощ на слабите, така да се каже. Изведнъж обаче ние видяхме едно много агресивно и на пръв поглед абсолютно необяснимо поведение, което е с напълно неочаквани последици за целия останал свят. Тук не включвам Русия и Китай, защото явно и двете държави са подготвени за това, което се случва. Естествено, вероятно... Смятате, че Китай е подготвен също? Да. Струва ми се, че те в общи линии са успели да съгласуват до голяма степен своите позиции. Така да се каже, поне в общи рамки. Сега не можем да сме сигурни до каква степен, нали, им е било казано, че ще започне такава операция и всичко останало, но самия факт, че Русия изчака да приключат Олимпийските игри, самия факт, че малко преди войната се стигна до такова общо изявление за състоянието на съюза, стратегическия съюз между двете държави, това показва, че вероятно е имало съгласуване предварително. Обаче, всъщност, тук, нали, стигаме до този въпрос. Защо, какво може да накара Русия изведнъж да тръгне към пряка, тотална конфронтация с целия Запад, с целия останал свят? И ето, за съжаление, на този въпрос ние все още нямаме никакъв категоричен и ясен отговор. Защото ясно е, виждаме вече съвсем ясно, че има, да речем, програми за биологично оръжие в Украйна. Нещо, което в американския сенат беше потвърдено от Виктория Нюланд, така че мисля, че не би трябвало да имаме каквито и да било съмнения по тая тема. Това казаха, че това биологическо оръжие поне се спекулира удря по етническа основа. За това вече нямаме абсолютно никакви категорични доказателства, но е много възможно да се правят и такива изследвания, защото виждате в днешно време наистина нивата на така развитие на този тип инженерство, свързано с всякакъв вид биологични материали, зарази и така нататък, са изключително високи. И всъщност това е единия елемент. Другото, което излиза, но е доста така силно свързано с руската пропаганда, това е концепцията за появата на и въобще разработването на ядрено оръжие в Украйна, за което все пак мисля, че за момента нямаме ясни доказателства. Но възможно ли е това да са така истинските причини за толкова острата реакция от страна на Москва? Аз лично се съмнявам, че може да търсим в тия два фактора толкова силен отговор. Тук трябва да се върнем малко по-назад, имам предвид не толкова много. Всъщност при преговорите, които бяха между руските и американските представители в края на 2021 година, и там, реално погледнато, стана ясно, че при така поставените основни рамки, които Русия изкара на преден план, нямаше никакви бази за разбиране. Това е много странен случай и всъщност показва, че и Съединените щати са били абсолютно категорични, че не могат да приемат руската концепция за сигурност. Сега, какво има още обаче, ние това не знаем. И ето това е големия проблем. Съществува винаги и другият момент, че със сигурност екипа, който е около Владимир Путин, е направил ясните списъци с това, кои са така положителните последици от един такъв конфликт и кои са отрицателните. Виждате сега какво става и за тях това явно са положителните последици. Тоест, наистина не си представям какво трябва да натежи от другата страна, за да се включат те в една такава война. Остава другия вариант да има грешна преценка, но с оглед на начина, по който досега действа администрацията в Русия, имам предвид особено външната политика,
под ръководството на Сергей Лавров, смятам, че тяхната оценка за световните събития е много, много точна. И поради тая причина наистина те първа вероятно ще очакваме да излезат реалните причини за войната. Те първа вероятно ще очакваме да излезат реалните причини за войната. Това, което имаме като резултат обаче, това е рязкото разделяне на света на зони на влияние. Формирането на, аз категорично смятам, че това ще са бъдещите имперски центрове. Защото от една страна имате Съединените щати, които от години бяха огромния хегемон, контролиращ целия свят. Изведнъж, ето виждате, че се появяват още няколко центъра, които съвсем логично в този период на така противопоставяне ще бъдат заедно. Но безспорно в далечния стратегически план Русия и Китай по-скоро ще имат момент, в който ще се противопоставят. Въпросът е дали това ще бъде след като успеят да се справят с Запада или ако все пак Европа и Съединените щати или по-скоро Съединените щати и Европа успеят по някакъв начин да се преборят с този противник или да намерят някакъв баланс с него, тогава да се стигне и вече до спречкването и сблъсъка между Пекин и Москва. Тепърва, за съжаление, предстои да видим. И това е ужаса на сегашния момент, че от тук нататък, колкото и тъжно да звучи, едва ли нещата ще стават по-добри. Първо, със сигурност, света, в който сме живяли до сега, си отиде. От тук нататък, ситуацията в световен мащаб и икономически, и обществено ще бъде коренно различна и аз лично смятам, че ще върви в по-лоша посока. Доцент Сивилов, всъщност последните няколко американски администрации в и тази на Байден, и тази на Тръмп, преди това на Обама, защо не и тази на Джордж Буш, не направиха ли грешка точно това, би казал, оставяйки на страна наследството на Хенри Кисинджер, който все пак, както знаем, дълго време и той, и администрацията, за която е работил, дълго време са работили, за да не позволяват съюза между двата евразийски хегемона. Двете евразийски сили, по-правилно казвам. Ами, на първо място през предишните години Китай и Съединените щати изглеждаха изключително силно икономически обвързани. И поради тази причина, другият момент е, че Китай в технологично отношение наистина през последните 20 години беше доста далеч назад спрямо Европа, САЩ и така останалите по-развити държави. Тук не включвам Русия, защото през 90-те години знаете, че тя претърпя едно много тежко изоставане спрямо останалите, но интересното е, че успява в момента да се възстанови в някои конкретни направления. Това, което казваме, че дълго време Съединените щати смятаха, че Китай ще им бъде подвластен вследствие изцяло на икономическите връзки и на факта, че те до голяма степен контролираха икономиката и икономическите процеси там. Само, че в един момент, след като бе завършено така основната част от строителството по крайбрежието на Китай в източните части на страната, правителството там реши, че за да може да поддържа своето екстензивно развитие на икономиката, реши да започне този голям проект за новия път на Куприната. Един пояс, един път. И тук вече нещата започнаха да излизат извън контрол, защото всъщност имам предвид извън контрола на американците, защото изведнъж Китай се насочи в посока към Европа, която има неимоверни така възможности като пазар и освен това
като донор на технологични решения, защото все още Европа остава един от така, континентите и регионите с най-сериозен технологичен прогрес и ноу-хау до голяма степен. Така че това беше на пръв поглед проблема, който възникна. И всъщност ние видяхме една поредица от стъпки, които бяха предприети в един момент, за да бъде направено невъзможно това достигане на Китай до Европа. Тоест, ето ви войната в Сирия, конфликта, който започна в Украина, въобще ситуацията около Афганистан толкова дълго време, която беше изцяло под контрола на американците. Всичкото това нещо изключително много осложняваше изпълнението на този проект и фактически към момента по-скоро го прави невъзможен. Всъщност ето тук това е много сложен момент. Дали китайците в момента ще са готови да жертват едно такова икономическо сътрудничество с Европа, за да продължат сътрудничеството си с Русия. Безспорно, според мен, тук определено тежестта на европейските пазари е много по-голяма, отколкото това, което Русия може да даде като енергиен донор, защото тя иначе в пазарно отношение не може да бъде той нужен партньор на Китай, ако Китай продължи да се развива в посоката на такъв тип капиталистическа неолиберална икономика, каквато до момента те продължават поне за сега да развиват. Благодаря ви за анализа и ще продължим във втората част.